Анализатори очакват приливане на гласове от Сириза към крайно десните, след неуспеха на Атина да овладее заливането на гръцките острови с нелегални мигранти. В очакване на бежанците по случая в околностите на Солун се подготвят жилища и сгради, собственост на кметствата, които временно ще настанят бежанците. Кметът на Ореокастро, където се монтират временни жилища за бежанци, съобщи, че дори не е бил информиран от Атина за създаването на бежански лагер. Жителите също не желаят да се настанят бежанци в близост до жилищните квартали и заплашват с протести. Продължават да пристигат и хиляди бежанци на гръцките острови. Вече ежедневно мигрантите се транспортират с няколко ферибота до Атина, което намалява престоя им по островите. Служебният министър на вътрешните работи Маниатакис отново поиска помощ от Брюксел за овладяване на бежанската вълна към Гърция. За новините от Гърция, Катя Паева. Унгария е готова да участва в международната операция в Сирия, обяви унгарският премиер Виктор Орбан. Ситуацията с мигрантите обобщава Даниела Савова. Орбан заяви, че Унгария е готова да вземе участие в международна военна операция в Сирия, ако бъде разработена разумна стратегия за нея. В интервю за вестник Фигаро той посочи, че в обозримо бъдеще християнското население в Европа няма да е в състояние да се конкурира демографски